Тръгвам на Даско, чакай да си взема една ракия. Играем на карти, мислиш, че си добър на карти. Я да видя, бе брат, ма ни ги тия карти. Дай да играем волейбол, да ги победим. Чакай малко, че ми звъни телефона. Ало, да, кой е брат, искаш ли да ходим на купон? Чакай какво, чакай малко, имам волейбол. Чак 8 часа вечерта ще ходим. Добре брат, ай до вечерта, ай на здраве. Ставай бро, трябваше да сме на Даскало. Чакай да си запаля цигара. Оф, мислиш, че ще пуша? Гася цигарата, отиваме на морето. Готов ли си? Взимам си една маска с мен. Към те, можеш ли да плуваш?